След задържането на диктатора Мадуро, Тръмп даде пресконференция, на която беше попитан и за Путин. В понеделник имахте телефонен разговор с него. Говори ли изобщо за Мадуро? Говорихте ли за това? И тогава... Никога не сме говорили за Мадуро. Сърдиш ли му се в момента? Имам предвид, има тази информация. Ядосан ли си му? Не съм доволен от Путин. Той убива твърде много хора. Мислех, че най-лесната ще бъде, една от по-лесните ще бъде Русия, Украина. Не е така. И двете са направили доста лоши неща. Вижте, това е войната на Байден. Това не е моята война, но искам да спра загубата на животи. Видяхте ли къде е миналия месец? 30 хиляди, този последен бяха 27 хиляди предишния месец. 30 хиляди, предимно войници бяха убити този последен месец. 30 хиляди. Искам да спра това. Знаете ли, накарах НАТО да плаща 5% вместо 2%, които не плащаха. Те не плащаха 2, сега плащат 5. И им изпращаме много боеприпаси, изпращаме им много неща, ракети и различни други неща. Много и те плащат. Съединените щати не губят пари. Вероятно печелим пари от това. Това е последното, за което ме е грижа. Просто искам да спра всички тези хора. Губим 25-30 хиляди човешки същества. Те идват от две места, които са много далеч. Но ако мога да спра, защото съм доста добър в правенето на сделки, предполагам, всичко е сделка. Животът е голяма сделка. Но ако мога да спра тази война и да спра 30 хиляди млади хора, освен факта, че хората биват убивани в Киев, хората биват убивани в други градове, в цялата, знаете, много по-малък брой, но те биват убивани, жестоко убивани. Така че не съм доволен от това. Мислех, че това ще бъде нещо, което ще се реши. Имаме господин Уитков тук. Мисля, че напредваме, но това е война, която никога не трябваше да се случи. Ако бях президент, никога нямаше да се случи. Путин го казва, всички го казват. Ако бях президент, това никога нямаше да се случи. Но аз наследих тази война. Това бяха Джо Байден, Зеленски и Путин. Влязох в ситуацията и е пълен хаос. И ще кажа това, гледах операция с нощи, която беше толкова прецизна, толкова блестяща. Имам предвид, беше невероятно. Ако имахме... Човече, Путин сигурно се насира в момента. Нашите хора, като този генерал и нашите хора замесени. Тази война, човече, тази война нямаше да продължи дълго. Това мога да ти кажа. Тази война, да използвам стар термин, тази война се превърна в кървава баня и искаме да бъде спряна. Благодаря ви много на всички. По дяволите, не, това е огромно. Какъв луд ден, какъв див ден. Човече, всички всъщност се сриват. Зеленски явно моли Тръмп да направи на Путин това, което направи на Мадуро. Да, сякаш можеш да направиш това на ядрена държава толкова лесно, колкото на тези момчета. Не, това е наистина страшна ситуация, страшен свят.